На това място в район Северен, в близост до голям строителен магазин, има около 30 на гаражи. Притежателите им пускат жалба до Даника Назирева, че след дъжд не могат да стигнат до колите си от кал и локви. Бяхме сезирани с жалби на граждани, между другото страшно много, хиляди, над 2000 сигнала и подписи имаме, че в Пловдив продължават да се събират такси, а с тези милиони потъват в някаква дупка и съответно около блоковете е кал и мърсотия. Между другото, от тук имахме и снимки, че по време на дъжд е огромни локви, кал и всичко това се изнася по улиците и съответно ние го дишаме. Така че бяхме след проведена среща и с пловдивчани от този район, решихме, предложиха варианта да се насипи именно с камъни и с някаква смес. Тя беше осигурила 2 камиона с чакъл и пясък, за да се заравни терена около гаражите. В операцията се включиха и техните притежатели. Инициативата е прекрасна, благодарим от сърце, защото сме разговаряли с всичките тия неща и нещата са ставали равни на нула, без разбиране. Благодарим от сърце. Лопата захвана и 3-годишният Иванчо. На тати помагам. Накара колата на газа. Да няма кал. Да няма кал. От Съюз за Пловдив предприеха този ход, тъй като не знаят къде потъват парите, които събира община Пловдив от таксата за гаражи.